Сега, Андриан има проблем с мен. Ще й правя тежък нокаут. Кажи сега. Кажи, макака. Кажи, знаеш ли колко хора слушат от значки спускат писката? Добре. Сите те слушат. Искаш ли да видиш къде съм и как те слушат? Пускай тежък нокаут. Ако бе, виж това как ще ти качим снимката. Ти не изтри клиповете, аз ти казвам, че ти ще бъдеш умрел. Много грозно ще проканем Букук долу. Пале магия, ми правиш огън да те изгори мръсната курва. Леле, да те ебат германците в устата, майка ти скапичка от майка ти гръм да те удари. Она каза, че не те иска вече за дете, ти до нея няма да се доближиш. Аз съм искал пичка от майка ми, Мари Курва, аз тебе колко съм те ебал, ти толкова коса нямаш по главата, ма. Ма ти се побъркала. Добре, от се правиш на тарикатка, нека да си говорим с уважение. Помниш ли кога го беше на училище, аз влезнах и те ебах? Помниш ли кога ми присвирки в стаята? Кажи, сети си сама. Живкото стави от бебе, аз те гладах бърсак и лайната или да не видиш умрел да те докара тук. Чек, качиме сега от TikTok, как те кълнем, чернилка да си тури майка ти за тебе и чуба да не видиш. Или Аллах да те накаже и курвата мръсна. Много си се заубила, ма през... На парченца да ти изкарат от Леко, лекочки се задавиш, курво, леко.